От 10 до 12.30 часа на строевия плац в района на мобилната КИС предстоя на формированието в присъствието на командира на съвместното командване на силите, близки роднини и ученици от три училища, но приятите военнослужащи се заклеха във вярност към народ и родина. Имало е случай при войните за национално обединение, при които новосформираните полкове са полагали военна клетва непосредствено преди да отидат на бойното поле, където са се покрили с неувяхваща слава. Историята казва, че нито едно бойно знаме на българската армия не е било пленено и поругано. Именно това е и смисъла, който всички загинали за свободата и независимостта на родината са вложили и са предали в тези свещени думи. Думите, които сега ще произнесете. Уверяваме ви, че дълбоко осъзнаваме отговорността да бъдем част от традициите на българската армия. Да бъдем защитници на нашата родина. Клетвени слова, произнесени от нас, ще бъдат железен закон в нашия войскови живот. Заклевам се в името на Република България! Да служа честно на народа си! Да служа честно на народа си! Да спазвам конституцията! Да спазвам конституцията! Законите на страната! Законите на страната! И уставите на въоръжените сили! И уставите на въоръжените сили! Тая професия се ми е избрал много отдавна, но не съм имал възможност да я практикувам и в момента ми се откри възможност. Реши да се възползвам, тъй като сега завършвам техническото си образование. Смятам да започна и военно обучение в Велико Търново, в университета военния и да се развивам кариерно. Това са ми основните амбиции да започна в армията. Чувствам се добре, тъй като мога да дам всичко, което нали, има как да дам на, нали, на формированието. Не се плаша от нищо. Живота е такъв, че няма затруднения. В смисъл има затруднения, но трябва да ги преодоляваме въпреки всичко. Някой от твоите приятели смяташе, че сега биха избрали такава професия? Бих казал, че биха избрали, но това е малко сложно, но и вие не трябва да те е страх, въпреки че много е шумно, но трябва да имаш добра дисциплина и култура и да си обичаш държавата и респект към нея. Денят на отворените врати дава изключителната възможност на младите хора, ученици от различни класове да бъдат повлияни емоционално от най-ранна възраст в особеностите на воинската професия. Да се докоснат до оръжието, да получат визуална представа от оборудването и съоръженията, с които работи българската армия. Това е шанс да предизвика вълнение и размисъл за избор на професия, която би им осигурила сигурност, образование и успешна кариера.